Здравните власти допускат, че новият по-заразен щам на COVID-19 вече в България. Под въпрос остават бъдещите противоепидемични мерки. След 31 януари ще взимаме решение. До тогава, разбира се, освен учениците, кое друго можем да отворим. И за колко? Собственици на заведения реагираха, излизат на протест заради продължаващата забрана да отворят. Условни присъди за трима признали вина по аферата с буклука, по която са разследвани братя Бобокови. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Здравният министър предлага да бъде удължена епидемичната обстановка с 3 месеца, допускайки, че новият по-заразен щам е вече тук. Въпреки това се обсъжда известно разпускане на мерките, но само за определени сектори, като образование и спорт, например. Собствениците на заведения реагираха остро и свикаха национален протест. Следват подробностите в емисията. Вече има лабораторни данни, че много по-заразният вариант на COVID-19 циркулира и у нас. Новата мутация на вируса вече се разпространи, знаете, в някои европейски страни, сред които силно засегната е Великобритания. Заради това здравният министър Костадин Ангелов поиска епидемичната обстановка да се удължи с 3 месеца. Въпреки притесненията обаче, ще има известно разхлабване на някои мерки, като връщането на големите ученици по схема в клас. Не така стои въпросът с ресторантите и заведенията. Кога ще заработят, ще бъде решено след 31 януари. Това е секвенатор. Машината, която до дни ще даде отговор. Разпространена ли е новата мутация на COVID-19 и у нас? Повод за съмнение има. Вече в няколко болнични лаборатории забелязват аномалия при диагностиката на един от гените на вируса. Просто нашите машини не го отчитат. Тоест все едно няма S-ген. А всичките други два гена се отчитат с високи нива, което значи, че във всички случаи имаме човек, който е заразен с коронавирус, но ние не отчитаме S-гена. Този вариант на вируса не води до по-тежко протичане на заболяването, но е в пъти по-заразен от класическия щам. Той се разпространява много по-бързо на базата на високата концентрация, която намираме в носоглътката на хората. Тя е между 10 и 100 пъти по-голяма. В рамките на 4 седмици в Великобритания той успя от 10-15% вече да заеме дял над 75%. Притеснението на експертите е, че ще тръгнем от много по-високо ниво на заболеваемост към евентуалното разпространение на новата мутация. Всъщност, три пъти по-високо в сравнение с ситуацията през ноември, когато бе най-тежкият момент на епидемията у нас. Болниците не успяваха да приемат всички нуждаещи се от лечение, а смъртността беше рекордна. Всичко това може да го умножите по 7. Трябва изключително внимателно да се говори и да се обсъжда какво точно трябва да се разхлабва и кога. В момента в Великобритания 10 души заразяват 27 души. Това предстои да се случи в Европа. Кога то ще достигне до нашите граници, надявам се колкото може по-късно. Ако избързаме и предприемем мерки за крайно разхлабване, много бързо ще се сблъскаме с ефекта от разпространението на новия щам. Учениците от 5 до 12 клас все пак ще тръгнат на училище, както е договорено. За сега няма да отворят ресторантите и заведенията. Ние нямаме окончателно решение, защото ще наблюдаваме ситуацията до 31. Ако върви така и с бранша се разбереме при някакви условия да работят, това ще бъде разговор на нашите експерти. С 3 месеца до края на април, вероятно ще бъде удължена епидемичната обстановка. Предложението на здравния министър трябва да се гласува от Министерския съвет. Собствениците на заведения реагираха остро заради продължаващата забрана да отворят. От Българската асоциация на заведенията и Сдружението на заведенията в България обявиха, че организират национален протест. Галя Крайчовска се срещна с техен представител. Здравей, Галя!
Добър вечер. От бранша очакваха днес да се появи новината за отваряне на заведенията. Но след днешния брифинг стана ясно, че разходване на мерките ще има единствено в образователната система, а ресторанти и кафенета все още остават затворени. Собствениците на заведения питат защо други големи търговски вериги, които не са свързани с стоки от първа необходимост, работят, а толкова дълго се налага ресторантите да бъдат затворени, което вече се отразява крайно тежко на хората в бранша. Затова и предприемат много сериозна стъпка. Протест. На 27-ми те са организирали протест. Казват, че и от други организации също ги подкрепят. На въпрос дали биха направили нов компромис, те казаха, че няма какво вече, освен да се отворят заведенията. Защото са крайно редуцирани местата в заведенията, дезинфекцията е пълна и са от най-проверяваните. Освен това са недоволни от компенсациите, от финансовата компенсация, която се бави. Чак след една седмица ще има някакво развижване по този въпрос. До сега са направили всички стъпки. Ето чуйте защо се налага този протест на 27-ми. Ние пуснахме една стачна готовност, с която просто искахме да покажем, че нашите членове вече са на границата на търпението си и ние сме длъжни да изпълним тяхното желание, което те изразиха в няколко анкети. Желанието им беше да работят от 1 февруари, така както им беше обещано няколко пъти вече. Обещават, че отворят, и пак ни държат затворени. И второто желание беше, ако не ни отворят на 1 февруари, да се организира национален протест. Изпуснахме такова предупреждение, такава стачна готовност. И въпреки това, днеска не получихме никакъв отговор. Ние изпълняваме желанието на нашите членове. И към другите теми от деня, ремонт на закона за енергетиката. Промените предвиждат фондът за енергийна сигурност да поема лихвите по кредитите на проекти, които са свързани с енергийната ефективност. Предвижда се още да отпадне така наречения студен резерв, за който България харчеше милиони всяка година чрез договори с въглишните централи. Премахва се 5%-ната такса, която досега плащаха производители на фотоволтаична енергия. От ДПС предложиха НЕК вече да не доставя ток за бита, но предложението беше оттеглено, след като от БСП и ГЕРБ изразиха резерви. Предлагаме Националната електрическа компания вече да не изпълнява функцията си на обществен доставчик. До 1.7.2021 година трябва да имаме пълна либерализация на пазара. Сега сме януари месец. Ако не направим пълната либерализация, това означава, че влизаме в изборния период. Това означава, че закона, който имаме пред нас, включително и директивите, които досега са представени от Европейския съюз, не се изпълняват. Може да се стигне до извода, че за да превозиш една стока ще ти трябва кон и каруца, обаче да се поставя каруцата пред коня и нищо няма да се получи в крайна сметка. Това е, за съжаление, което се случва с предложението на господин Аталай, защото не може да говорим за кардинални промени в енергетиката, каквито се предлагат в момента от него, без Министерство на енергетиката да се е направило труда да направи една що-годе приемлива стратегия за устойчиво енергийно развитие. Какви ще са отделните етапи, какви са приоритетите, какво ще струва това на държавата. Всяка една такава стъпка може да е в правилната посока, но може да оправдае поговорката, че пътя към ада е послан с добри намерения. Това не е начинът между първо и второ четене, без обществена дискусия, да се входират тези текстове. Разбира се, това до изборите няма как да се случи и се надявам, че след изборите ще има правителство, което ще се умее да реши този проблем, а ние му оставим това наследство, което ще могат да направят в Закона за енергетика. Коритето на река Бели Лом край разградското село Дряновец е затлачено от години и носи риск за питейната вода на няколко села. Това сигнализират местни жители. Заедно с областният управител на Разград, Гюнай Хюсмен, на място са установили, че в реката са се образували прагове, които задържат утайките от пречиствателни станции. Очаква се проверка на екоинспекцията. Колегата Теодор Стамбулиев събра още информация по случая. Добър вечер! Коритото на река Бели Лом край село Дряновец не е почиствано от години, въпреки многократните сигнали на хора от района към различни институции. От водите се носят неприятни миризми, понякога и на химикали. Хората в района се притесняват дали подпочвените води не са замърсени, както и за качеството на водата, която пият. Повече по темата вижте. Това тук би трябвало да бъде вода, да е река, но това всичко е нанос, който е убийствен за всички животни, които са били в реката.
Вижте как ври. Подобна гледка може да бъде забелязана на много места по Бели Лом. Изсъхналата растителност в коритото на реката постепенно загнива и отделя токсични вещества. В реката се получават много големи наноси, които започват да миришат. Отделя се газ метан, отделят се и други химически миризми, които замърсяват въздуха в района на реката и не позволяват да има нормално развитие на флората и фауната за реката. Не е изключено замърсяванията да са се просмукали в подпочвените води, а в района има 14 кладенеца, които захранват с питейна вода селата Осенец и Дряновец, както и част от Разград. Подпочвените води са силно замърсени. Трябва да има мониторинг на реката, трябва да има мониторинг на подпочвените води, на кладенците. Трябва да се знаят какви са анализите, защото това е питейна вода. Дъното не е чистено тук. Реката, ако тръгне... Опасността от наводнения също съществува. Има разрушени участъци от дигата. За да реши проблема, областният управител на Разград ще търси държавно финансиране за почистването на коритото на реката. Това наистина ме стресна и ме шокира. В момента подготвяме преписка до Министерски съвет, до МРРБ, до МОСВ, за да може да алармираме институциите, да може да бъде осигурен ресурс, да се изчисти коритото на река Берилом, да не се отравят повечето неща. А до тогава хората, които живеят по поречието на Берилом, се надяват да няма проливни дъждове и водите в кладенците им да останат чисти. Условни присъди за трима обвиняеми за аферата с отпадъците, по която са разследвани бизнесмените братя Бобокови. Споразумение с прокуратурата сключиха бившия шеф на РИОСВ Плевен Габриел Савов, бившият управител на завода за акумулатори Васил Богданов и управителят на фирмата, стопанисваща площадка за съхранение на отпадъци Айгюн Еминов. Тримата се признаха за виновни за участие в организирана престъпна група и получиха условни присъди. Съдът отмени действащите в момента мерки за неотклонение подписка на тримата, също и забраните им да напускат страната. От прокуратурата заявиха, че разследването по делото вече е приключило и предстои изготвянето на обвинителни акт. Тримата, признали се за виновни, ще бъдат разпитани като свидетели. Мисля, че това води до... Освен разкриване на обективната истина, такава каквато е, няма да утежни положението на другите обвиняеми по никакъв начин, но ще допринесе за мотивиране на нашата обвинителна теза. Делото избилства от доказателства, така да мога да кажа. Така че сме напълно спокойни. За моя подзащитен най-лекото наказание. Една година лишаване от свобода с 3 години изпитателен срок. Ние сме съдействали достатъчно много, така че това беше възможно най-добрия вариант, както за нас, така и за прокуратурата. Делото за катастрофата, при която загина Милен Цветков, започва по същество на 23 февруари. Съдът не намери основания за връщане на обвинителния акт на прокуратурата, нито за прекратяване. На разпоредителното заседание адвокатите на подсъдимия Кристиян Николов поискаха да бъде отведен прокурора Иван Кучев. Позоваха се на публикация, според която той бил в приятелски отношения с адвокат Менко Менков, който представлява интересите на наследниците на Милен Цветков. Стана ясно, че фактите, изнесени в публикацията, са проверявани от Върховната касационна прокуратура и е установено, че не отговарят на истината. Съдът отказа да отстрани прокурора от делото. Отстрани обаче майката на Кристиян Николов. Причината Десислава Николова е била обвиняема по време на разследването и по тази причина не може да бъде и защитник на сина си. Ако изборите бяха днес, 7 формации биха влезли в Народното събрание според независимо представително проучване на Gallup International. За ГЕРБ и СДС биха гласували 22,9% от участващите в допитването. На второ място е БСП с 19,2%. Днес БСП проведе първата от поредица срещи с извънпарламентарни партии и неправителствени организации. Корнелия Нинова подчерта, че не става дума за предизборни и следизборни коалиции, а за обединяване на усилията за провеждане на честни избори. Партията на Слави Трифонов, Има такъв народ, е на трето място с 12,4%. ДПС събира 10,9% от гласовете. На пето място е Демократична България с 6,2%. Коалиция ВМРО-НФСБ събира 4,6% от гласовете. Днес, в сутрешния блок на БНТ, лидерът на НФСБ Валери Симеонов за първи път потвърди, че водят преговори с ВМРО за съвместно явяване на предстоящите парламентарни избори.
Веднага след тях се подрежда мрежата на Мая Манолова. Изправи се БГ заедно с отровното трио с подкреп от 4,5%. Следват Воля и Възраждане с 2,1% и 1,4%. Около една десета от анкетираните твърдят, че ще гласуват, но още не могат да кажат за кого. Проучването е проведено лице в лице сред 1010 пълнолетни българи между 7 и 15 януари. От Gallup International уточняват, че данните са моментна снимка към средата на януари и не са прогноза за изборен резултат. Президентът Румен Радев поздрави Джозеф Байден по повод встъпването му в длъжност и му пожела успех в високоотговорната мисия. В поздравителното си писмо българският държавен глава посочва, че през последните десетилетия съюзническите отношения между България и Съединените щати са се превърнали в доказано и трайно приятелство и логично са придобили статут на стратегическо партньорство. А часове след като положи клетва, новият американски президент Байден започна демонтаж на политиките на Тръмп с серия от укази. Първият е за решителни федерални мерки срещу коронавируса. Другите заповеди бележат завой в досегашната линия на Вашингтон по отношение на климатичните промени и миграцията. Няма време за губене за справяне с настоящата криза, написа в Твитър Джо Байден на път за Белия дом след полагане на клетвата. Ще вземем мерки не само да поправим най-тежките щети от администрацията на Тръмп, но и да задвижим страната напред, се казва в изявление по повод първите укази. Междувременно стана ясно, че отиващият си президент е спазил традицията и е оставил писмо на новия държавен глава. Президентът Тръмп написа много великодушно писмо, тъй като беше лично, няма да обсъждам това, докато не говоря с него, но беше великодушно. Броят на новите укази свидетелства за амбициозен подход. В първия ден от мандата на Байден те са в пъти повече, отколкото указите на предшествениците му в първите две седмици на поста. Маските и социалната дистанция стават задължителни във всички федерални правителствени обекти. Създава се служба за координиране действията срещу пандемията. Прекратява се процесът за оттегляне на страната от Световната здравна организация. Това е добър ден за СЗО и световното здраве. Байден връща Америка в Парижкото споразумение по климата от 2015, което Тръмп напусна миналата година. Новият президент отмени разрешението за строеж на спорния петролопровод Keystone XL. Проектът с частно финансиране на стойност 8 милиарда долара трябва да транспортира 830 хиляди барела петрол на ден от Алберта, Канада, до Небраска. Джо Байден премахна извънредното положение, което позволява финансиране на стена по границата с Мексико, вдигна и забраната за влизане в страната на лица от някои мюсюлмански държави. Пролича и нов подход в отношенията на Белия дом с медиите. Дълбоко уважавам ролята на свободната и независима преса в нашата демокрация. Белия дом увери, че ще работи за връщане на прозрачността и истината в работата на правителството. Най-малко 32 души загинаха и поне 110 са ранени при двоен атентат на пазар в иракската столица Багдад. Нападението е било извършено от двама терористи-самоубийци, докато са били преследвани от сътрудници на службата за безопасност. От съображения за сигурност, иракските власти затвориха всички улици, водещи до така наречената зелена зона. Районът, където се намират държавни учреждения и много чужди посолства. Никой не е поел отговорност за атаката. Самоубийствените атентати вече са редки в Ирак след поражението на Ислямска държава през 2017 година. Последното подобно нападение беше през януари 2018. Премиерът Бойко Борисов е пратил на президента на Сърбия Александър Вучич картина, на която са двамата по време на инспекция на разширението на Балкански поток. Картината е връчена вчера на сръбския външен министър Никола Салакович, който да я предаде като подарък за президента на западната ни съседка. Премиерът е решил картината да бъде изпратена на Александър Вучич като спомен от посещението му в България през юни миналата година, когато българският министър-председател и сръбският президент направиха оглед на строителството на Балкански поток. Следва предаването още от деня. Останете с БНТ. Довиждане!